изказването на следващия, ще прочете паметта им за 1 минутно мълчание. Просто първо вземете свещите и ги запалете да сте готови. Близо 100 човека бяха изгорени за това, че като нас изразяват своята позиция. Дано не става и в България така, и дано и нас не ни засегне, но мисля, че никой тук присъстващите не е страхи. Истоко убитите, запалените в профсъюза, жени, деца, граждани на Одеса на 2 май миналата година, да почетем паметта им на колене. Оле всички за... Моля всички граждани да коленичи в знак на уважение на към загинали. Искам да припомня, това убийство жестоко беше извършено по команда на Киевската хунта. Хунта, която взе властта незаконно, с помощта на 5 милиарда, които вложиха американците в тъй наречената украинска революция. Това е жестоко убийство на невинни хора, извършено цел преврат, цел превземане на Украина, в породната колония на щатите. Русия! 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 България! Русия! За мир! България! Русия! За мир! Който иска да се присъедини. Е, ние не можем да оставим с нами. Щеме не щеме. Може да ми се ста, да запалим. Може да ми се ста, да запалим. Запали е левото таше. 5 човека запали. Малчо, някои от тези хора, където хвърлят тези хора,